Преди да поканим на сцената доктор Манисио Сри, когото повечето от вас познават, а пък тези от вас, които са за първи път на събитие на Фондация Същност, може би много са чували от хората, които са ги довели. Бихме искали да споделим с вас няколко акцента, които идват от теорията и практиката на фамилната психотерапия. Защото нещата, които наблюдаваме през годините, докато работим с хора, от известно време си мислим, че е важно всеки един от нас, независимо дали сме във връзка или пък тепърва ни предстои да влезем в такава, е важно да знаем. И ако знаем, може би това ще ни даде една идея повече възможност за избор, да променяме реалността и да постигаме това, което е важно за нас в взаимоотношенията, в интимните взаимоотношения. Може би сте забелязали, докато влизахте тук в залата, песните, които бяхме подбрали, за да може да имаме музикално оформление. Специално се концентрирахме върху някои така много известни любовни песни, защото песните, приказките, филмите, особено любовните и романтичните, формират в нас така една представа за какъв трябва да бъде идеалният партньор, който ще срещнем. И ние прекарваме доста време в това да си мислим, да си мечтаем за това какъв ще бъде и какво ще прави, как ще изглежда, как ще се държи така наречения идеален партньор. Може би тук в залата има хора, които търсят своята идеална половинка, такива, които вече са я намерили и искат тя да се промени. Също така хора, които са се примирили с това, което се е случило в света на взаимоотношенията, и също така такива, които търсят много нови начини, чрез които да подобряват качеството на своите взаимоотношения. Всъщност има много теории за това как избираме партньорите си, но първият начин, по който ние встъпваме във връзка, е когато сме малки деца и когато за нас се грижи някой. И така изграждаме за себе си представата за това, че има там един човек, който е спонтанно на разположение за нас, това е в най-общия случай, когато на нас ни е необходимо. Той се грижи за нас, храни ни, почиства около нас, подрежда, прави толкова много неща за нас и е на разположение точно когато ние искаме. И по такъв един начин започваме да изграждаме нашата представа за това, че такива са взаимоотношенията между хората. И когато навлизаме в света на възрастните и на връзките, какво се получава? Срещат се двама такива хора, които очакват техния партньор да прави това нещо за тях. И за да влезем в една по-зряла връзка, всъщност това, което съветват психолозите, да излезем от този детски модус на мислене, че другият е там, за да удовлетворява всички наши очаквания, всички наши капризи, точно когато ние искаме, и да навлезем малко повече в този модус на поведение и мислене, в който бихме могли за кратко време поне да поставим някой друг човек на първо място и да влезем повече в този модус, който се грижи за другия. Всъщност има много изследвания и ако отворите интернет, може да прочетете много статии, които са насочени към това какви са причините, поради които връзките не работят. И нещото, което най-много се повтаря в тези статии, е свързано именно с очакванията, които ние поставяме върху партньорите си. Някак аз знам най-добре какъв може да бъде моят партньор. И когато вляза в тези очаквания, с тези очаквания във връзката си, аз започвам автоматично да искам той да бъде точно такъв. И се опитвам да го променям непрекъснато. Вероятно, повечето от вас вече си представят как това изглежда в техния реален живот. Но истината е, че хората в една двойка, тъй като идват от различни светове, тъй като идват от различни семейства, имат различни очаквания. И именно тези очаквания много често създават основните проблеми. Основните проблеми се случват и заради различните ценности, с които всъщност
ние встъпваме в една връзка. И аз ще се опитам да ви дам примери с някои такива ценности. Например, аз ще те контролирам, защото знам кое е най-добро за теб. Остави ме на мира. Искам да бъда свободен. Всички пари, които изкарваме, ще ги харчим за каквото си поискаме. Трябва да спестяваме. Много е важно да имаме сигурни средства заделени. Децата ни е важно да бъдат възпитани много строго и правилно. Нека да оставим детето да се развива самостоятелно, нека да бъде свободно. Аз искам да правим секс всеки ден. Секса не е най-важното нещо. Можем да го правим от време на време. Мога да продължа с тези различия. Вероятно, вече се разпознахте в тях. Това, което създава проблем обаче обикновено е, че двамата души, които встъпват с тези различия, стоят обикновено на двата противоположни полюса и стоейки на тези два противоположни полюса, през цялото време очакват другия да се промени. Още малко ще кажем в тази посока, защо се случва така, че оставаме в тези два полюса и не искаме да помръднем от тях. Всяка двойка обикновено преминава през два основни етапа в своето развитие. Разбира се, има много теории, които ще ви разкажат и много следващи етапи, но тези първите са най-важните. Първият етап е етапът на привличането, етапът на близостта. В този етап обикновено ние виждаме всичко най-хубаво в партньора. Това е етапа на розовите очила. Всичко, което той прави, е най-прекрасното. Ние искаме да прекарваме време единствено и само с него, защото той е човека, за когото винаги сме мечтали. Уловката обаче е, че в този първи етап обикновено се изграждат границите на една връзка. Какво означава граници? Тогава се определят всички правила на функциониране на връзката. Дали ще излизаме заедно винаги, или ти ще имаш време за себе си със своите приятели и аз ще имам време за себе си с моите приятели. Дали нашите родители ще могат по всяко време да идват в къщи, или това ще става само като ни се обадят. Дали парите ще стоят на едно общо място, или всеки ще разполага със собствените си пари. И така насетне, и така насетне. Мога да дам много примери за това как точно изглеждат границите. Границите на една връзка означава и как реагираме в определени ситуации. Как реагираме, когато има конфликт. Обаче, понеже сме в периода на привличането и в периода на розовите очила, много често ние не обръщаме достатъчно внимание на конфликта, защото сме фокусирани върху това, че ни харесва какво да правим, какво правим заедно. Обикновено тази първа фаза трае между 1 и 3 години. При различните двойки протича по различен начин, но това е общото за всяка една двойка. И после идва етапа на различията. Времето, в което сваляме розовите очила и започваме да виждаме как действително изглежда партньора ни. И започваме да виждаме всички онези неща, които не ни харесват. Започваме да виждаме всички онези неща, които всъщност не сме забелязвали. И тогава именно в най-голяма сила се проявяват и нашите очаквания. Защото те започват още повече да функционират в нас, когато видим, че пред нас стои един човек, който всъщност ние не сме искали. Как всяка една двойка излиза от етапа на различията е нещо много индивидуално. Но повечето специалисти твърдят, че зрелия начин, по който хората могат да излязат от този етап на различията, е когато всъщност се фокусират върху това, че различията са ценност
за двойката, а не противоречие. Ако аз много обичам да ходя и да уча различни неща навън и партньорът ми види, че когато се върна вкъщи, аз допринасям с познанието си за това той също да се обогатява, това ще бъде вече принос за връзката, а не различие, което да създава конфликти. Едно изречение искам да споделя на финала с вас, което е много провокиращо всъщност. Идва от една от основоположничките на системната фамилна терапия, Вирджиния Сатир. Тя говори за така наречената голяма игра в взаимоотношенията. И какво е голямата игра? Това е наистина изключително провокиращо изречение. Да се държим сякаш имаме правото ние да казваме и да изискваме кога другия да се променя. И как? Тоест, мислим си, че имаме това право. Така че това е нещо, което дори само мислейки си за него може да трансформира много от нашите нагласи.